Здравейте, приятели! Петък и вие сте с поредния епизод на каналния в YouTube Кралят на игрите. В днешния епизод ще поговорим малко за мача вчера между Хик Хелзинки и Лудогорец, завършил в финландската столица при резултат 1-1. Разгърчани повелха в началото на първото по време, през второто отново в началото, преди да се изтекли 10 минути от него някъде. Отбора на Хик Хелзинки успя да изравним резултата 1-1. Мач с доста положение пред двете врати, с някои доста сериозни пропуски, поне по-моему и за двата отбора, и обзето като цяло с оглед на положенията и на така поделените минути и полувремена, бих казал, че отбора на Лудогорец и отбора на Хик Хелзинки би трябвало да се примирят с това равенство и да приемат, че то беше може би най-справедливия в крайна сметка резултат в матча. Повече, разбира се, за българския шампион, какво да кажем, добър матч за шампионите като цяло, но отново с някои промеждутъци, с някои слабости и така нататък. Особено за мен не ми хареса това, че при 1-0 почти не атакуваха разгръчани, издаваха 1-2 положение. Може би най-чисто беше към края на първото поредение, когато Тек Петейстера е много мощно в ръцете на вратара на финландците, но очевидно Анте Шимунджи има още много работа по този отбор, за да може Лудогорец да изглежда доста по-стабилен в такива мачове и в случая както успя рано да поведе и да пречупи така до някъде финландците, хубаво беше да опита да задържи темпото и евентуално да наложи и втори гол, с който да приключи матча. Впоследствие пък през второто време финландците изравниха. Те на няколко пъти там на контратак имаха 2-3 добри шанса според мен да вкарат втори гол и да направят пълен обрат. В тези минути пък Лудогорец атакуваше вече с преимуществено повече владение на топката и с по-опасни атаки. Най-вече Каули така се отличи с 2-3 сериозни пропуска. Много се извинявам. Кирил Десподов също направи доста сериозен пропуск. Остана очи в очи с вратара, не осъществи добър контрол. Според мен имаше опцията и да пробва с едно докосване директно да изстреля топката във вратата. Така че матч с доста положение, матч с в който и двата отбора наистина имаха доста шансове да направят по-резултатен матч и съответно един от двата отбора да стигне до 3 точки. В крайна сметка тази точка стига на Лудогорец да излезе втори в групата, след като отбора на Бети записа 3 от 3 до тук срещу останалите 3 отбора в тази група, побеждавайки вчера и обръщайки съответно отбора на Рома от 1-0 до 2-1 и то насред Олимпико в Рим. Така че 9 точки за Бетис, 4 за Лудогорец, 3 за отбора на Рома и 1 точка до тук за Хик Хелзинки. Вече матча в Разград става изключително важен за българските шампиони, защото при победа там наистина шансовете за второто място вече ще се увеличат доста драстично. Много важен, разбира се, ще бъде и втория матч между Рома и Бетис, този път в Севиля, в Испания, когато Бетис при победа ще си подпечата първото място в групата и разбира се, почти 100% ще си подпечата първото място в групата и разбира се, продължава денето напред със сигурност, така че много важни мачове следващата седмица на 13 октомври се падат. Този път в ранния слот е матча между Бетис и Рома. От 10 часа ще играят Лудогорец и Хик Хелзинки на арената в Разград. Вчера добро впечатление направиха някои много добри изяви. Пак ще спомена на Тисера. Каули Оливера на някои пъти направи доста добри неща. Тек Петей може би този път се поизгуби в някаква степен. Шимунджи отново използва широкия си състав, освежи отбора и това в последните минути се видя, че даде резултат с включването на Рик Джонатан, да речем, и смяната с Тисера със Сигур Тяго. Има опции и Шимунджи явно ги използва поне от тази гледна точка добре, развърта състава и дава шансове на много от футболистите си да се включат в игра. Разбира се, те първа според мен пред Шимунджи има изключително много работа, защото Лудогорец все още, пак ще кажа, е доста колеблив и почти не мога да се сета през този сезон матч, в който Лудогорец да бил онзи Лудогорец, който през всичките 90 минути контролира нещата на терена, владее топката, не позволява на съперника въобще да си помисли да създава положение и така нататък. Така че тези промеждутъци, тези пропуски в играта, в халфта линия, лесно изгубени топки в атака, които се пръщат с контратака за съперника, тези неща Лудогорец наистина трябва да ги сведе до минимум. Продължават да ми се струват и не много стабилни в защита разградчани. Факт е, че от много време не си спомням всъщност кога е бил последния матч, който Лудогорец е запазил суха мрежа, но така например, вижте, като връщаме назад мачовете, наистина в доста от мачовете Лудогорец допускаха голове. Назад, като се върнем сега, мачовете с Локо София, с Сарда, преди това с Бетис мача,
с Рома, с Левски за Суперкупата, общо взето, може би пропускам някой матч, но например, Виста наистина от началото на сезона, горе с сезона в последните 10 на матча, може би има една или две сухи мрежи, в останалото допуска доста голове. Ясно е, че играе с не лоши съперници, Бетис, Левски споменахме, Рома, но Ярда и Локомотив София вкараха вчера, Хелзинки вкара на Лудогореца за разгречани, предстоят и серия от тежки матчове. Матч с ЦСКА дерби в понеделник от 19 часа, новия начален час на този матч, след като по програма предварително матч беше насрочен за 20 часа. След това в четвъртък вече споменахме на 13 октомври, горе-долу точно 3 дни след като свърши матч с ЦСКА ще бъде и двобора на разгречани с Хелзинки и тук може би разбира се, ще помогне много така широката скамейка резервна, която има на лице Анти Шимунджа с почти безлипсващи футболисти, здрави футболисти, които да изнесат тежеста на тези два матча, които са много важни за Лудогорец и този ЦСКА в шампионата и разбира се двубоя с Хелзинки в европейските клубни турнири в другия четвъртък, така че важна програма и важни матчове. Вчера на мен лично, тъй като казахме кое не ми е харесало и това, че Шимунджи още не може да напипа състава по начина, по който отборът му да изиграе пълни 90 минути, най-вече не толкова състава, защото те изпълнители са доста качествени и равностойни, колкото начина, стила на игра да изчисти и така нататък, за да може Лудогорец наистина да започне отново да доминира, така както бяхме свикнали години наред да го прави, особено в българския шампионат и в доста мачове от Европа. Това е като критика към треньора, иначе трябва да го поздравим за това, че вчера Лудогорец не се огъна под напора на здравите финландци, бяха натиснати на няколко пъти, опитаха се пристичи положение там, където е силата на всички скандинавски отбори да реагират, така падна гола в крайна сметка, трябва да признаем, но при останалите стичи положение Лудогорец беше изключително стабилен, очевидно Шимунджи от тази гледна точка беше подготвил добре отбора си, но пак ще кажа с оглед и на статистиката от мача на корените, които са в полза на Хелзинки повече във владението на топката. За мен пък Лудогорец създаде по-чисти голови и футболни положения, но не успя да реализира, така че матчът беше доста равностойен и това един на един е изключително важно за Лудогорец. От тук нататък пак ще кажа много важни два мача за Лудогорец, не само два, от тук до прекъснато за световното първенство на клубните мачове. Лудогорец го има много сгъстена програма и го чакат много тежки мачове, които те първа разгречани трябва да играят и разбира се с оглед на високите цели инвестиции в клуба там да ги печелят те първа. Важно ще бъде публиката според мен да понапълни стадиона в Разград за мачовете с ЦСКА Лудогорец, с Хелзинки, за да може отбора на Лудогорец да почувства така подкрепата и на своите фенове. Иначе вчера много симпатичен стадион в Хелзинки, макар и с изкуствена трава, на мен лично съоръжението ми беше страшно симпатично, много ми хареса, доста прилича на стадион в Разград в някои аспекти, така че ако в България имаше 7-8 такива стадиони, съм сигурен, че и самата атмосфера на мачовете ще бъде доста по-добра и да ходят така доста повече хора на стадионите, защото видяхме един много подреден, много изчистен, много приятно направен стадион в финландската столица. Това само като вметка. Някакви съдийски грешки от вчера от мача не можем да отбележим. Кой знае какви обществото съдията се справи с мача и наистина Лудогорец според мен с пропуските в последните минути, особено удара на Каври в 90-та минута, може наистина съжалява, защото при 3 точки в този мач вече нещата в битката и за второто място ставаха доста любопитни и интересни в тази група, но това е много равностойни отбори. В останалите мачове почти нямаше нулеви ремита, ако не се лъжа, в Лига Европа има едно нулево равенство за вчера, за вчерашния ден в Лига на конференциите 2, т.е. виждате от колко много мачове и групи, едва 3 равенства в мачове без голове, всичко останало имаше много голове, получиха за някои интересни резултати, имаше и някои изненадващи, може би, резултати, като да речем загубата на Олимпиакос от Карабах и това в Гърция с 0-3, но наистина много са изравнени силите във втори и третия по сила клубен европейски турнири. Може би оттам и идва и високата резултатност в част от мачовете и някои изненадващи резултати. В мачовете в сряда, които се играха в Шампионска лига и които не сме коментирали с вас, трябва да отличим победата на Челси над Милан с 3-0, която по мое мнение можеше да бъде и доста по-изразителна, тъй като Челси игра доста добре и постепенно при Греъм Потър почва да се виждат някои белези на подобряване в играта на Челси, най-вече в разиграването на топката и в правилното търсене на завършване на атаката. Може би това е най-точният термин, защото Челси има изпълнители, с които да вкарва голове, да създава положение и така нататък и може би при Греъм Потър леко по леко лондончани ще започнат да го
правя това нещо. Трябва да отбележим в крайна сметка, че откакто Грем Потър е начел на Челси, отборът вкара вече доста гол, записа някои важни победи в шампионата и сега в Шампионска лига, и нещата наистина се завързват много в тази група, защото Милан победи Динамо Загреб, Динамо Загреб победи РБ Лайпциг, Челси победи сега Милан, РБ Лайпциг победи Динамо Загреб, плюс равенства, които се получиха между Милан и РБ Лайпциг, между отбора на РБ Лайпциг и Челси и така нататък. Много се завърза в тази група, кое се лъже, класирането е 5-4, 4-3 точки, така че много-много любопитни мачове. Предстоят реванши, Динамо Загреб посреща Лайпцига, Милан, Челси в тази група, които ще бъдат много важни. Севилия загуби с 1-4, този отбор наистина продължава да се срива в сряда късно вечерта от Борусия Дортмунд. Борусия Дортмунд се подигра буквално с Севилия като гост. Последния матч на Хулиан Лопетеги, начало на Севилия, наистина много сериозен разгром за Севилия, и след като отбелязахме и загубата от отбора на Ман Сити в първия кръг там, която също беше с 4 гола, 0-4. Наистина положението на Севилия става доста тежко, плюс една загуба от Атлетико Мадрид, и то като домакин в шампионатния кръг между предния уикенд. Така че наистина при Севилия резултати станаха много, много тежки и очевидно там дойде време за смяна. Този отбор разочарова през този сезон категорично. Трябва да отбележим борените два гола на Холанд и победата, която с 5-0 срещу Копенхаген, която гарантира според мен на Сити продължаване напред, и още повече според мен дори гарантира, подпечатва първото място, когато си с голова разлика 11-2 и 11-1, даже всъщност си събрал 9 точки в първите 3 мача от групата. Няма какво да те спре от тук нататък във формата, в която Сити се намира. Реал Мадрид записа още една победа срещу Шахтьор Донецк и продължава с впечатляващото си представяне без загуба от началото на сезона в всички първенства и турнири, в които участва кралския клуб, и разбира се, и те дават сериозна заявка за прескачане като лидери на групата си в Шампионска лига, така че наистина изиграха се доста любопитни мачове. Ювентус с първа победа срещу Макаби Хайфа, която беше задължителна за бянконерите. Другите отбори в групата Бенфика и ПСЖ се размениха по една точка. Там страхотен гол на Лео Меси за 1-0 за парижани в португалската столица Лисабон. Впоследствие Бенфика изравни, като трябва да кажем, че с оглед на положението в целия матч, според мен Бенфика може да съжалява, дори че не взе още една победа, и след победите срещу Ювентус и Макаби Хайфа можеше да има пълен актив от 9 точки. Така, по 7 точки за ПСЖ и Бенфика, там 3 точки за отбора на Ювентус, без точки логично за отбора на Макаби Хайфа, който, честно казано, ако закачи някаква точка в тази група, ще бъде истински подвиг и чудо за израелски отбор. Така че много мачове видяхме, много голове, много интересни положения. Имаше някои страшно спорни положения, коментирахме го и в епизода в сряда. Като цяло обаче битката в трите групови фази на трите европейски клубни турнири се завързва много, и следващата седмица според мен ще ни даде отговор вече и по-ясно становище на въпроса кои отбори прескачат към фазата на елиминациите, кои ще се борят до последно и кои ще отпаднат, за тяхно съжаление, още рано-рано в груповата фаза, защото все пак остават и 5 и 6 кръг в груповите фази на трите турнири. Така че това е от мен за сега. Много футбол, много интересни дербита в събота, неделя и понеделник в българското първенство и във всички останали европейски големи клубни първенства. Следете ги, и в понеделник ще бъдем отново заедно с поредния епизод. За сряда, за петък, европейски клубни турнири отново, така че имаме доста още епизоди, в които да си коментираме тепърва мачовете на клубните отбори. Подготвил съм и една друга страничка тема от тези моите, които знаете, че обичам да снимам от различни стадиони, игрища, площадки за футбол и така нататък, в които да коментираме част от проблемите на българския спорт и футбол като цяло. Така че доста видеа съм запланувал. Живот и здраве. През следващата седмица очаквайте ги едно по едно, отново най-вероятно в ритъм понеделник, сряда и петък. Толкова от мен за сега. Пожелавам ви успешен последен работен ден на тази седмица, хубав и слънчев и приятен уикенд, много футболни емоции, разбира се, с мачовете, които предстоят, и до понеделник, футболни фенове. Чао за сега!